Здравейте! Аз съм новият блогър и започвам да снимам клипчета. Първо искам да ви кажа, ще снимам клипчета такива, да ми задавате въпроси. В началото, ако не сте много хора, сам си измисля въпроси и ще ги правя и такива предизвикателства. И после почвате на коментарите да ми пишете въпросите, следващото клипче. Ще правя някакви такива комедии, значи да е интересно за хората, да ви е интересно го гледате. И така, добре, хайде, почваме.